Бъдете благословени в името на Исус Христос. Нека тази хвала бъде специално за всички мои брати и сестри. Нека Бог да ви благослови. Стигам аз ръце към Теб, Господи, чуй моя зов, Боже, и прости ми Ти, Исусе, избави ме от този грешен свят, Господи. Издигам аз ръце към Теб, Господи, чуй моя зов, Боже, и прости ми Ти, Исусе, избави ме от този грешен свят, Господи. Благодарна съм аз на Тебе, че послуша моя зов. Хор от небесни ангели пеят само за Теб. Благодарна съм аз на Тебе, че послуша моя зов. Хор от небесни ангели пеят само за Теб. Ела, святи души, днес нашите сърца, защото се нуждаем от любов и от Твоята топлина. Ела, святи души, днес нашите сърца, защото се нуждаем от любов и от Твоята светлина. Избави ме от този грешен свят, Господи. Издигам аз ръце към Теб, Господи, чуй моя зов, Боже, и прости ми Ти, Исусе, избави ме от този грешен свят, Господи. Благодарна съм аз на Тебе, че послуша моя зов. Хор от небесни ангели пеят само за Теб. Благодарна съм аз на Тебе, че послуша моя зов. Хор от небесни ангели пеят само за Теб. Нашите сърца, защото се нуждаем от любов и от Твоята топлина. Ела, святи души, и днес нашите сърца, защото се нуждаем от любов и от Твоята топлина.